Паяжина на психическия тормоз е метафора, която описва сложната, често невидима и коварна структура на емоционалното и психологическото насилие. Подобно на истинска паяжина, този вид тормоз е съставен от множество фини нишки – манипулация, контрол, изолация, страх, вина, които бавно, но сигурно улавят жертвата, правейки и трудно да избяга. Как изглежда тази паяжина? Манипулация. Насилникът изкривява реалността, използвайки тактики като газлайтинг, за да накара жертвата да се съмнява в собственото си възприятие. Контрол постепенно ограничава свободата, избора и независимостта й, било чрез финансова зависимост, постоянен надзор или вземане на решения вместо нея. Изолация отдалечава жертвата от приятели, семейство и подкрепа, за да я направи още по-уязвима. Вина и страх кара я да се чувства отговорна за всичко лошо и да се страхува от последствията, ако се противопостави. Редуване на награди и наказания. След епизоди на тормоз може да последва милост или привидна любов, което обърква жертвата и я държи в цикъла на насилие.